Барут, какво желаеш, приятелю? Така, Барута има една хубава, негова любима песен и няма начин да не направим тази вечер. Песете се казва Минджак и Зар Халалокар. Оригинал. Демек девятка. А, айде, специално за Барута и компания. Луп. И за спията. Приятелю. Специално съобщение от фирмата на Барута. Иска да съобщи, че от понеделник почва да произвежда банички с хайвер. Най-новите и най-сладките банички с хайвер, да знаете. И продължаваме с моята колежка Майя Танасова, да е жива и здрава!